че пасе трева. Майко, какво доживех да видя. Кака Цвети? Къде си? Стой, стой, стой! Стой, не мърдай! Викни го при тебе, да. Бъкси! Бъкси! Не обича да се снима. Остави го малко. Дръж си, Миро. Опни го къде тебе, де. Опни го, де. Това при мен. Това бе. Бъкси! Бъкси! Ела. Ела при мен. Ела. Добре ли? Така. Найци. Кажете зеле! Зеле!